2 долара представляват такива пари, които никой не може да си позволи на Балканите. 2 долара са си много пари. Скоро много пари ще бъдат и в Великобритания, 2 долара. Румъния, там е... Там са си 2 долара много пари. 2 долара от полицая ни ги дава 2 долара на службите, на американските служби. Просто са много пари за него. 2 долара. И 2 долара за полицая представляват една закуска, да си купи една вафла или да, и ни цигари, но които не стигат. Там трябват още 70 цента. 2 долара и 70 цента. А в Румъния 2 долара и 70 цента, значи румънците са добре. Такива пари, които никой не може да си позволи на Балканите. 2 долара са си много пари. 2 долара и 70 цента, значи румънците са добре. 2 долара от полицая ни дава 2 долара на службите, на американските служби. Влизаш в поредния филм на ФБР. Първи епизод, кадър номер 3. Аз съм вашия президент, искам да рапирам като оня там, като оня там. Тука трябва прозък и малко мозък. Тука трябва прозък и малко мозък. Моя щупен флоу върху този бит е 100% хит. Бум, мадафака, бум, бум, мадафака. Поредното MC в газовата камера, не като да писка. Ръцете си вдигнете, Господ да ви помогне. Или пък Моисей, бах ти големия злодей. Аз съм като Хитлер, мачкам ви сега. Пътувам с пантера, няма ко да стане. Видиш ли табелата, ръто те удря по капелата. Критикувам теб и всички твои хора. Шик, шик отбора. Море! Румънците са добре.